Сутрин, след като станете, след като се събудите, е много, много, много важно да си направите един оглед, защото се оказва, че освен кръци, трябва да се пазим и от завистливи колеги, които от злоба са готови да ви причинят много големи щети. Като сляза най-напред, винаги проверявам ключалката. Дали някой се е опитвал да отваря вратата, дали някой се опитва да отваря кабината, макар че те в днешно време ги отварят без да личи изобщо, но има случаи на отверки, хора, които са напъвали, така че това нещо може да се види. Гумите трябва да проверите, така да ги огледате на първо четене дали няма нещо забито в тях. Ако карате хладило по ремарке и сте на температура, задължително си проверете дисплея на агрегата, тъй като има, както каза, злобни колеги, които понякога може да ви изслушат агрегата. Другото, което проверяваме капачките на резервоара, дали всичко е наред. Много важно нещо е да си проверите лафета, защото както с агрегата, така и с лафета има вероятност някой злонамерен колега, това ще го подразнили или просто е така, решава да ви дръпне лафета, в резултат на което вие тръгвате, влекача тръгва, ремаркето остава на място и пада, което само по себе си води до много щети. Има не един и два такива случаи, така че проверяйте лафета. Тук може да си проверите резервоара на хладилното ремарке, тъй като то също се зарежда с нафта. Тук може да проверите, има не един и два случая, където кръци източват нафта и от тук. Оглеждаме също така гумите на ремаркето, доколкото може, нали? Ние не сме гумаджи, но в крайна сметка е хубаво да имаме един така общ поглед. Друго много важно нещо е самата ръкохватка, която е за нивото, да издърпаме към нас да проверим, защото има и такива случаи. Злонамерени колеги ви пускат нивото на ремаркето и когато тръгнете, ако не забележите, гумите започват да се търкат в подкалниците. И има един момент, в който може да усетите, започва да мирише на гума. Ако не усетите, може да се запали гумата, може да гръмне и нататък има много други варианти. Преглеждате си, ако имате някакви катинари, заключващи устройства, пломби, дали всичко е наред. Оглеждате и от другата страна, както казах, гумите. Така един бърз поглед. Лекача. Пачката, ето и лафета още веднъж. Всичко е нормално. Пачката на акута е тук, тя също доста често ги крадат, така че ги заключвате. Има колеги, които си забравят капачките по бензиностанциите и после компенсират, като откраднат на някой друг колега. Така че заключвате и си ги. Ако имате въпроси, пишете в коментарите.